Защо се чувстваме толкова уморени дори и след сън? Душевната умора и какво я причинява? Събуждаш се и пак си изморен. Имаш енергия, но тя е някак куха. Това не е просто физическа умора, това е нещо по-дълбоко. Познато ли ти е? И сега да минем на въпроса. Защо толкова много хора днес се чувстват изтощени, въпреки че спят, не работят прекалено много или дори са в почивка? Номер 1. Физическа и душевна умора. Физическата умора идва от претоварване на тялото. Душевната от претоварване на ума, на емоциите или пък от липса на смисъл, вътрешна тревожност или от натрупване на неразрешени вътрешни конфликти. Като например постоянна тревожност, а това е именно претоварването с новини и социални мрежи. Трябва да ограничим Facebook, TikTok, телефоните и така нататък, защото там е пълно с негативни неща, които ни вредят. Или пък фалшив живот. Това е постоянното сравнение с другите хора. Често се сравняваме дори несъзнателно с другите хора. Но всеки има различен живот и различен път. Това трябва да го помним. Другото е липса на почивка за съзнанието, дори в свободното време. Трябва винаги да имаме почивка за съзнанието, за да останем насаме с душата си, да чуем гласа си, мислите си. Това е много важно. Номер 2. Причини за душевната умора. Едно от тях е емоционалното претоварване, което означава задържане на чувства или пък потиснати емоции. Трябва да изразяваме емоциите си винаги, но просто трябва да внимаваме как го правим. Не да сме агресивни, не да буйстваме. Просто трябва да изразяваме емоциите. Когато ни се плаче, да плачем. Като сме ядосани, да кажем: това не ми харесва. Може ли нещо да направим, да го променим? Но не да потискаме емоциите си и не да се караме, разбира се. Другата причина е липса на смисъл. Липса на смисъл за работа, за живот без цел, без вътрешна връзка с себе си. А една от най-болезнените причини е хроничният стрес. Това буквално ни прави като ходещи зомбита. Следващата причина е прекъснатата връзка с тялото, което означава, че живеем в главите си, без да усещаме тялото си. Създали сме си един собствен свят и сме се затворили в черупката си. И не ни интересува за тялото ни. А ето и следващата причина – социалната изолация. Тогава отбягваме дори хората, които са около нас, най-близките ни. Предпочитаме да сме сами, защото осъзнаваме, че вредим на другите около нас, смятаме се за лоши за тях и често се ограничаваме дори да говорим, което прави нещата още по-зле, вместо по-добре. Най-опасната причина обаче е токсичната позитивност. Това е страх да признаем, че не сме добре. Тогава постоянно отбягваме лекар или теми свързани с състоянието си и казваме: аз съм супер, нямам и нищо. И ако заговорят за лекар, тогава ние почваме да се изнервяме и тогава вредим на близките ни. Трябва това да се разбере. А как да се справим с това ужасно чувство, дето ни убива всеки ден? Първото, което трябва да направим, е да признаем. Първо си позволи да кажеш: да, аз съм изтощен, сгреших, или пък направих грешка, но всичко може да се промени. Тогава ще активираме друга положителна вибрация в тялото си, която ще потиква лека по лека към правия път и ще стъпим на краката си. Трябва да сме искрени със себе си и с близките ни. Също можем да направим пауза от външния свят. Дигитална детоксикация, без шум. Да се научим да слушаме душата си, да слушаме гласа си, да чуем какво искаме, от какво имаме нужда
Трябва да се научим да се свързваме с себе си, било то с медитация, писане или пък разходка сред природата, или пък някой може да харесва футбол, друг може да харесва риболов, трети катерене, различни неща, безброй хиляди неща, но трябва да се научим да се свързваме с себе си. Още един начин е терапията или разговорите. Те също помагат. Никога не е нужно да се справиш сам, но трябва да е с доверени и качествени хора, защото това са много важни неща, които не може да знае всеки. А само хора, които наистина вярват в теб, наистина те подкрепят и обичат, или наистина разбират с какво се занимават, наистина разбират от работата си. Също можем да направим леко опростяване на живота, махане на излишните хора, задачи, приложения, които също ни влияят зле, защото, например, в днешно време TikTok, Facebook, Instagram, малка част YouTube и така нататък, много приложения има, които направо съсипват мозъка, особено на децата в крехка възраст. Трябва да направим почивка за душата, не само за тялото. Тялото е само една опаковка по принцип, а душата е нашата финна материя, която се нуждае от почивка. Не си слаб, защото си уморен. Напротив, това е знак, че си бил силен прекалено дълго време. Може би сега е момента не да се бориш, а да се обърнеш към себе си с нежност, с уважение и искреност. Ако си усетил нещо от това видео, сподели го. Може би не си сам. А ако искаш още подобни теми, абонирай се и ми напиши в коментар как се чувстваш наистина. Вярвам, че това видео ще помогне на много хора, които са в тази дупка. Очаквам мнението ви в коментарите. Благодаря.